Слава Тебе, Велики Ти, Святи Боже, слава Тебе, Велики Ти, Бог, слава Тебе, Души Святи, слава Тебе. Благодарим Ти, Господи, че и този следовет и събираш на молитвено събрание, да си спомним за Твоето вечно Слово, това Слово, в което има дух и живот. Нека това Слово да се запечатва в сърцата ни, и то да бъде в нас, и ние да бъдем в Словото Ти, за да се изпълнява Твоето обещание, че ако това се случи, каквото и да поискаме от Отца, ще ни бъде дадено. И ние сега искаме да ни помилваш и да ни благословиш. И особено те молиме за тежко болните, за ония, които се измъчват. Молиме те за тази Виолета, на която и предстои операция на гениталите, молимите за другата Виолета от провинцията, която се обади. Молимите за Криси, Господи, да я развърши, да освободиш и да настане мир и спокойствие в душата й. Смъмри го този демон, да се маха от тялото й, от духа й, от душата й, Господи. Благослови сестра Розалия, измъчена е заедно с дъщеря си. Моля те, Господи, откри, ако има причина, ако има база, от която този демон да я атакува, откри тази база да бъде разрушена и унищожена, понеже е писано за теб, че ти ще разрушиш делата на дявола. Молим те по-отделно да ни помилваш, да ни простиш, каквото сме съгрешили, волно и неволно. Молим те да благословиш нашите роднини, нашите родственици, които не са записани в книгата на живота, да ги привлечеш към себе си. Господи, да им простиш греховете и да ги запишеш в книгата на живота, защото този живот ще мине рано или късно и ние трябва да се явим пред Твоя престол и да отговаряме за делата си. Затова те молим и сега, помогни ни, мъдро, така да пресметаме дните си, така да живееме, че да вършиме добро и да бъдем угодни пред Тебе. Молим Те, Господи, за мир в София, за мир в България, за мир в Израел, за мир в Йерусалим, за мир, Господи, в Киев и за мир в Украина, за мир в Москва и за мир в Русия. Разуми ги, Господи, да не се избиват брати и сестри. Сине Давидов, смили се над нас и помилвай ни. Бъди сега с нас и ръководи ни, души святи. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. За Христина една черна крава е вързана, обаче се мята в буден напред. За Анастасия си. За Галина. Как да помогнем? Бог да ви благослови. Да е жива и здрава Анастасия. Преди да се роди, сме се молили за Анастасия. Нали знаеш? Като се роди, пак се молим. Сега пак ще се молим. И за вас да сте живи и здрави. Бог да ви благослови. Да. Та, кравата се мята напред-назад, въпреки че е вързана. Възбудена е, превъзбудена е, черна крава. Дух е такъв, дух е, това не мъче. Един самолет изтребител, обаче не може да излети. Мъчи се да излети, но не може. Стои и на место. Форсира двигателите, но не тръгва. Нещо ли? Някаква причина, някаква пречка, ние се молиме, Господи, откри. Откри, Господи, да се махне пречката. Преди да почнем, искам да ви кажа, че се обади една стара Виолета. Не тази наша Виолета, има други две Виолети. Едната ще молим. Ще молим за нея пред тази операция. А другата казва, брат Петре, аз съм запомнила, 2015 година слушам всички ваши предавания.
Ти каза в една проповед, моля ви се, молете се за Русия и Украина. Молете се за Русия и Украина, 15-та година. И аз си помислих, това брат Петър, поправихме България, сега се моля ви за Русия и Украина. Но тя ми припомни нещо. Това нейно обаждане ми припомни нещо. Нарече 81-а година, на 25 април, на Разпети петък, аз бех събуден, тъй заспал през нощта към 3 часа, бех събуден от една много хубава песен, която се изпълняваше на руски или украински, не знам. Ти прославяха Бога и Святия Дух ми проговори и каза, чуваш ли как моите брати и сестри в Русия и Украина се молят и ме славят цяла нощ, а вие спите в България и не само спите, а ви осъждате руснаците и украинци. И аз отидах и го казах в църквата и сега тая жена ми припомни, тя като ми каза, аз си спомних, че като ме изслушаха, един от лидерите каза, ха, оправяме България, ние сега се молим за Русия и Украина. Ние оправяме България, сега се молим за Русия и Украина. Същото и тя си помни, аз не ги осъждам, а виж, Господ като говори, в 81-а година. Колко години? 41, преди 41 години. И може би това е повлияло на това, че аз като слизах по стълбите, един там от лидерите на Ваче Киров, а той, който слиза по стълбите, е болшевишки агент. Комунистическо куче. Брат Трайчо имаше и брат Трайчо вика, да се покаеш, на него му каза, да се покаеш. Това е брат Петър, бе, как ще говори глупо. Но тия неща, вижте хората как ги си ги тълкуват. Има ли разлика между това, което фарисеите тълкуваха и днешните лидери? Не. Те си мислят, това сега откъде е дошъл да ни заблуждава, да се молим за Русия и Украина. Русия дойде тук, какво стана? Унизъм. Нали, унищожиха християнството, не знам какво направиха, обаче Бог знае защо. Бог знае защо е така. И после, знаете, нали, когато беше тук тази Мария и Потър, показва, че това е една много стабилна организация на антихристи, които имат щабове в отделните, сега където се води войната, нали, там имат щаб в, първо в Одеса, в Киев, в Донбас, в не знам къде, имат щабове и вие знаете каква е тая ерес. Тая ерес, ние сме говорили, това е техния лидер, техния гуру Георги, от цяла Европа му водят млади момичета, които да забременяват от него. Той живее с една мания, че трябва да има като, не знам дали знаете, Чингис хан имал 1000 синове, а дъщерите не се знае колко са. И той искал да има 1000 синове и той. Обаче децата, които се раждат с тия момичета, обикновено са болни от аутизъм. Болни от аутизъм и понеже преди малко гледах по телевизията някакво лечение, сигурно сте чували, болните деца от аутизъм ги качват на коне и ги разхождат с конете и те се подобряват. Ама вие вярвате ли, че тия деца оздравяват? Не. Аз не го вярвам. Тия деца са обладали. Те са обладали от сексуални бесове.
Те са обладалите, те не могат да се инцерат, като се разкачат на коне и гират. Те може да получат подобрение, малко да се подобрят, малко да се разведрат, но подобрение не може да очакваме. И затова сега, понеже Бог е знал какво ще стане преди 40 години, взимайте страна, не заставайте на страната на руснаците, не заставайте на страната на украинците. Застанете на страната на Бога. Амин. Молете се за украинците и за руснаците. Колкото се молите за руснаците, толкова се молете и за украинците. Защото той знае защо е допуснал. Защо ми е казано това? Преди 41 години. Защото Бог знае плана на дявола. Сатана е направил план да се избият два братски народи и да се избиват. И той план ще го осъществява. И Бог ни го открива. И аз отивам по църквите да им кажа да се молят за руснаците с украинците и те ми обявяват за болшевишки агент. Нали всички имаме Святия Дух? Как един пък не помисли да каже, абе, може па да му е дадено от Святия Дух? Защо па да не се молим и за руснаците? Защо да не се молим и за украинците? И затова след 41 година аз сега ви призовам, молете се за руснаците и за украинците. Загиват невидни хора. Молете се това безумие, както каза Горбачов, да се спре. Защото това е безумие на човеци, но е план на дявола. Много хитър план на дявола два братски народа да се избиват. Едни и други да се избиват. Добре. Кажете една песен. Значи, мене се припомня, че когато почне буря, да се казва, молете се кръвопролитите в Москва и Русия да бъдат най-малко, минимално. Но това е за Русия ми се даваше това преди няколко години. Значи, в Москва? В Москва и Русия ми се даваше кръвопролитите да бъдат колко се може по-малко. По-малко. Какво ще става там, не знам. Аз съм ви казал, баща ми и... За тея, които имат претенции изпълни Святия Дух, те не изпълняват словото, пише, изпитвайте духовете, дали са от Бога, защото не е всеки дух, това е първо Йоан от 4 глава. И не изпитват, а те осъждат. И да. Не знам какво става с тия хора. Това е. Не ми е, може би, сега ги разбирам и ги оправдавам тия хора, може би от това, тогава, нали, близък по столбите, нали аз го чух, обек на столбите, това вътре в църквата и то, който слиза по столбите е болшевишки агент, комунистическо куче. След това брат Игнат Анашко дойде и каза, брат Петре, в двете 50-ти църкви, в женските събрания, двете водещи сестри, пастирските жени говориха против теб. Никой да не ти вярва. Никой да не ти вярва. Защото си бил мошенник и шарлатанин. Даже са употребили една дума. Маняк. Той се е манячил, мисли, че има някаква дарба за изцеление. Некой чул ли ме да кажа някоя през живота си, че аз имам дарба за изцеление? А ти си стигнал? Дарбите са на Святия Дух. Аз не съм изцелил човек, болен от хрема. Святия Дух ги изцелява. Ние се молиме, Бог ги изцелява. И всичко това са го направили. Нали? Сега обаче си ми се разкриват някои работи. Когато ми казаха тия работи, аз веднага застанах през нощта и се молих за тия две сестри. Нали, Дина и Мария. Господи, моля ти се, те не знаят какво говорят и какво правят. Моля те, прости, моля те, не им зачити този грех, моля те за тях. Но сънувах през нощта, че от небето слизат двама ангели. Но тия ангели приличаха на руснаци. Може би са един ангел е на Русия, другия на Украина. Облечени в снежно бели кожуси, като че ли идват от Сибир. И това става на спирката
до кръзна болница. И ви казват, той ела с нас, викате освободителя на духовните роби. И ме заведаха в някакъв храм, не знам къде и какво е. И там един мъж облечен в богослужебно такова одеяние ме посрещна и казва, ти се молиш и им прощаваш, но аз няма да им проста. Ти казваш, прощавам им, защото не знаят какво говорят и какво правят. Но аз няма да им проста, защото те знаят какво говорят и знаят какво правят. Тия две сестри се разболяха от рак. 50-ти църкви цяла България се молиха за нея, за тях. По целия свят се молиха, в Швеция, по Америка, но Господ каза, няма да им прости. Виждате ли какво се получава? Ние искаме откровения и видения, които ни изнасят на нас, които на нас ни харесват. Нали? Примерно, Господ да каже, сега в България ще избия всички комунисти. Всички атеисти, които са против църквата, ще ги изтребят. Ама Господ казва, молете се за атеистите, молете се за антихристите, защото една човешка душа е по-ценна от богатството на целия свят. От богатството на целия свят. И сега това се изпълнява. Друго нещо, сега като си ровек, търсих там една книга, намерих това, което съм записал през месец август, ама годината не съм записал, съня. Два блока се намират в моята нива, долу към Арци, в нивата. Жилищни блокове. И аз съм там портиер в тия блокове. Изведнъж идва един самолет, удра се в единия блок и целият самолет се запали, целият блок се заля с гориво и пламна. И чувам от небето глас. Които си ги предупредил да не ходят при Пьотър и Мария, няма да бъдат изцерени. И не напуснат, и не излезнат от там, няма да бъдат изцерени, а ще останат или трайни инвалиди, или ще умрат. И аз предупредих на, нали, на дружба, които знаех, че ходят, много хора напуснаха, спреха да ходят, обаче някои хора си останаха и те си заминаха. Те си отидаха. Няма да бъде цели. И сега си мислят, дали тия два блока не са двете събрания. Обаче това зло дойде заради Пьотър и Мария, които идваха тук, агитираха млади момичета да заминат за Украина. Къде е там Украина ли? Къде е в мисля, че е в където и да е, не го знам къде е точно, за да представаха се за християни, представаха се за монахини, облека се в монашски дрехи. Това зло се е праснало и цяла Русия, и цяла Украина. Това зло, тая ерес. И затова Божия гняв е пламнал там и сега по-добре да не взимаме страни и да казваме, това трябва да стане, ома трябва да стане. Ще стане това, което Господ е казал. Ще стане това, което Бог е казал, а ние, моля ви, молете се, за мир в Украина, за мир в Русия. Молете се, това е Божията воля. И така, нека се кажете една песен. И чу. Нема Божия. Номер 14. Боже, отвори врата на Yeah.
най-исто. По-силно казвайте. 113. Добре, чухме. Thank you.
15 глава от Евангелието според Матея. Тогава дохождат при Исуса и Йерусалимските книжници и фарисеи и казват: защо твоите ученици пристъпват преданието на старците, понеже не се мият ръцете, кога ядат хляб? А той му отговори и рече: защо и вие пристъпвате Божията заповед заради вашето предание? Защото Бог е заповядал и казал: почети баща си и майка си, и който злослови баща или майка, със смърт да се накаже. А вие казвате: който каже на баща или майка: това, с което би си ти ползвал от мене, е благодар, той може и да не почете баща си или майка си. Тъй нарушавате Божията заповед заради вашето предание. Лицемерци, добре е пророкувал за вас Исаия, казвайки: той народ се приближава до мене с устата си и ме почита с устните си, а сърцето му стои далеч от мене, ала напразно ме почита, проповядвайки учения, заповеди човешки. И като повика народа, речи: слушайте и разумявайте, не това, що влиза в устата, осквернява човека, а онова, що излиза из устата, то осквернява човека. Тогава учениците му се приближиха и му рекоха: знаеш ли, че фарисеите, като чуха тая реч, се съблазниха? А той отговори и рече: всяко садиво, което мой Отец Небесен не е насадил, ще се изкорени. Оставете ги, те са слепи водачи на слепци. Ако пък слепец слепец се води, и двамата ще паднат в яма. А Петър отговори и му рече: разясни ни тая притча. Исус им рече: и вие ли още не разбирате? Още ли не разбирате, че всичко, що влиза в устата, минава в корема и се изхвърля навън? А онова, що излиза из устата, иде от сърцето, то именно осквернява човека. Защото от сърцето излизат зли помисли, убийства, прелюбодеяния, блудства, кражби, лъже свидетелства, хули. Това осквернява човека, а яденето с неумити ръце не осквернява човека. И като излезе оттам, Исус замина за страните Тирска и Сидонска. И ето една жена хананейка, като излезе от ония предели, викаше към него и казваше: помилуй ме, Господи, сине Давидов, дъщеря ми зле се мъчи от бяд. Но той ни отговори ни дума. И ученицата му се приближиха до него, молейки го, и казаха: отпратия, защото вика подирени. А той отговори и рече: аз съм пратен само при загубените овци от дома Израилев. Но тя като се приближи, кланаше му се и думаше: Господи, помогни ми. А той отговори и рече: не е добре да се вземе хлябът от децата и да се хвърли на псетата. Тя каза: да, Господи, але и псетата ядат от трохите, що падат от трапезата на господарите. Тогава Исус отговори и рече: о, жено, голяма е твоята вяра, нека ти бъде пожеланието ти. И в оня час дъщеря й оздравя. Като заминал там, Исус дойде при Галилейското море, възлезе на плината и седна там. И дойде при него много народ, който имаше със себе си хроми, слепи, неми, недъгави и много други, и ги сложиха пред нозете на Исуса, а той ги цари. Тъй, че народът се почуди, като гледаше неми да говорят, недъгави да оздравяват, хроми да ходят, слепи да гледат, и прославиха Бога Израиля. А Исус, като повика учениците си, рече: жално ми е за народа, че 3 дни вече стоят при мене и нямат какво да ядат. Пак да ги разпусна гладни, не искам да не би да им премалея по пътя. Учениците му казах: отде да вземем по сината толкова хляб, за да нахраним толкова народ? Исус ги попита: колко хляба имате? А те отговориха: 7 и няколко рибки.
Тогава заповяда народа да насядат на земята и като взе си те хляба и рибите, възблагодари, разчупи и даде на учениците си, ученици на народа. И ядоха всички и се наситиха и дигнаха останалите къша и 7 пълни кошници. А оние, които ядоха, бяха 4000 души, освен жени и деца. И като разпусна народа, влезе в кораба и пристигна в пределите Магдалински. Това е. Така, може да се не. Какво правяха книжците и фарисеите? Търсеха в какво да хванат и да обвиняват Исус. Да не би и ние да сме такива да търсиме, да дебнеме пастирите, свещениците, проповедници, да ги пане в нещо, да ги обвиняваме и да ги съдиме. Един следовен брат Георги ми заведе в едно семейство, оказаха, че това семейство са евреи. И аз седнах на масата, а стопанката каза, брат Петре, няма ли да си измиеш ръцете? Аз казах, ми аз сутринта ги мих. Аз не знаех, че те и днес имат същия обичай. Като влизат в къщата си да си измиват ръцете. Преди е било до лактите, но сега само ръцете. Но това е много добра хигиенична мярка, особено сега при COVID заболяване. Защото при влизането ние не знаеме какво носим. Баща ми също ми е заповядал на времето като дете, като се върна в училище, първата ми работа е да си измия ръцете. Защото казва, возиш се по трава и пипаш там седалките, дръжките, пипат болни хора, идват от болниците и пипат тия дръжки, като се заразиш, отрешим проблем с тебе. Влезе си си у дома, първата си работа и измий си ръце. Така че няма нищо лошо в това хората да си мият ръцете преди да ядат. Обаче аз съм расъл на село и знам, че там няма вода на нивата, откъде да си измиеш ръцете и тупраш си ръцете така малко от земята и ядеш и хората здрави. Защото явно фарисеите се считали не заради хигиеничната гледна точка, а за това, че когато човек яде с неумити ръце, той осквернява себе си. Но ние разбираме от думите на Исус, че това не осквернява хората. Това, че ние ще ядеме някаква храна, която не е толкова чиста, или добре е да се избиват сега, нали, не ви препоръчвам Петър Димков като учител, но той пише там в една книга, една ябълка е показал на една картинка и с един нож е обелил кората и на кората пише отрова. И отдолу пише белете ябълките. Ябълките се пръскат с различни отрови. Сестра ми се обади от ден и казва, абе, питай някой агроном на село с какво да напръскаш ябълката и дюлата. Хубави дюли, ябълки, но червиви. Аз съм чувал, дали е верно, не знам, но в Германия червивите ябълки са по-скъпи от тия, които не са червиви. Не знам, така съм чувал. Защото не са пръскани. А? Защото не са пръскани. Защото не са пръскани. И намерих една книга на село, аз съм си я купувал, за градинарство и там пише, че ябълката и дюлата трябва да се пръскат най-малко 6-7 пъти през година. Значи трябва да се пръска още преди да е напъпила, след като напъпи, след като цъпне, след като прецъпти, след като върже, след като започне да се образува. И всичките тия отрови се лепат на дървото и на ябълката. И аз ще набера 1-2 кила ябълки и ще пръсна там 2 кила отрови. Така че добре е да се, нали, да се бели, да се очиства, да се мие, някои, нали, препоръчат доматите също да се мият повече в течаща вода, хубаво да се избиват, да не се тровиме, защото отровите са наред. Но вчера си лежа там на
имам едно легло до къщата, така и гледам небето. Никога небето над България не е било така синьо. Много интересно. Синьо! Това означава, че небето е чисто. Аз го помна, нали, от дете, от Златица пуши там този медодобивня. От Кремиковци идва пепел. Не знам на Негошево дали има, обаче... Дело Бога го просто имаше коше и като напрега Кремиковци, те се покриват сини лабарини. Лабарини отново станаха червени. И чирите започнаха да умират. А покривите, червените кервини ставаха бели от пепелта. И, по, и небето беше такова мрачно, неких си не. И сега като го гледам, ама синьо, така, нали, много синьо небето. Но за съжаление минаха тия големите самолети с от един край на небето до другия с бели такива линии. И те си знаят, нали, чувал съм, че летец, който не иска да пуска тия поклуци отгоре, го веднага го уволнява. На него е сто друг. Господ да ги вразуми нашите управници. Какво ни се, те си знаят, но въпреки това Господ ни дава живот и здраве, защото ни е обещал. Ще изпиете нещо смъртоносно и то няма да ви навреди. Ако сте отповярвали, няма да ви навреди. И така аз станах в това семейство, измих си ръцете, това еврейско семейство, приехаме много учтиво, служиха нещо там, да ни почерпат, помолихме се, молихме се за тях, Бог да ги благослови. Но като бех в Израел, нали, там бехме на гости, не ни караха да си мием ръцете, радваха ни се. Не можете да си представите как ни приемат в Израел, като чуят, че сме българи. Значи спрехме един офицер и го питаме да знаете български. Да, знам български. Ами къде се намира еврейско-българското дружество? И той почна. Така ще видите направо, после наляво, после на... Абе, а тръгвайте да ви заведаме. И ни заведе там, представили в това еврейско-българско дружество. И ги виждат, че ни се радват на българите. Това, което брат Христо казва, че му е казано, какво беше за това, което българите са направили за евреите, вече... Нещо като кредит, който вече е изчерпан. Кредит, който вече е изчерпан. Но не е изчерпан. Е, слава Богу. Обичат ни евреите. И ние бехме в един хотел там, брат Христо, Царство Небесно, сестра Райна, не знам, живи ли са брат Петко и сестра Райна, некои знаели, виждали ги на стоил сестра му. Те идваха при нас. И по едно време те намериха работа. И собственика на хотела, абе вика, къде отидваха твоите приятели? Абе, викам, намериха работа. Той викам, а вие работа ли търсите? Да, но шо не ми казахте, бе, аз ще и да ви намеря работа. Абе, вика, да имаме доверие на тия на... как се казва, на хотелиерите. Защо, бе? Защото в България са четията, всички хотелиери са агенти на държавна сигурност, вика. Абе, каква държавна сигурност, бе? Що се плащате, бе, момчета? Бе, аз ще и да ви намеря хубава работа, бе. Веднага са готови да ни помогнат. Веднага тичат да ни помогнат. Така че това отношение да отиде чужда страна и така да те посрещат, не може да не ти направи впечатление. Не може да не ти направи. Така трябва да бъдем и ние. Като братя и сестри, едни и други да си помагам. А не като отидеш там, ти от кои си? Аз съм православен. А, православен. Вие сте... Само се занимавате с обряди. Абе, какви обряди ми, че тебе също е вагин. Аз съм евангелист. О, вие сте сектанти, щом си евангелист. Въобще не трябва да се интересува ти кой си, къв си. А да се, като чуеш, че си българин и такъв, да приемеш човека, да му помогнеш.
Ако можеш, разбира. Този ден, като пътувах след кръстовището на Столник, карам направо и виждам една редица от коли. И един камион ги води, той камиона по-бавно и те са наредени. И по едно време един джип изкача и почва да ги изпреварва. И изпреварва камиона, изпревари го и зави леко на десно и после наляво и като се засили се обърна в канавка. И аз спрех. И минават коли. Е така, на върволици. Никой не спира. Абе хора, какви сте бе българи? Абе обърна се кола, бе, там може да затиснат някой бе. Али аз го задминах малко, седнах, върнах се. Той, колата се обърнала на така на... на ребро, ма, на една стъпна, не напълно. Не, не те врати. Той седнал отгоре. Не, първо стоеше и после седна и аз тичам и викам, добре ли си, има ли нещо повреда, нещо по него, рана, нещо, добре ли си? Той вика, абе добре съм, абе не знам какво ми става, бе какво стана, бе, защо се завъртя така, бе не знам, бе, гума ли си спока, какво стана? И изведнъж се завъртех, вика и в канавката. Отдесна ли от лево? Отдесната канавка ли? Като вървехме към Марци, по посока. Отдясно. Значи по неговата посока се обърна. Той вървеше насреща и се завърта и се обърна. Никой не спира. Минават коли, никой не го интересува. Ами може да е панал, може да се е задърсил, може да има рана, може да се е средна на вена, може нещо друго. Абе спрете ме хора, попитай да имаш ли нещо нужда. Може да се задърсил. Един ден пътуваме тук с рейса, и точно на моста отгоре, на площада на авиацията, една кола се обърнала на горско лето. И всичко си върви. И аз отидах при шофьора, викам, абе, колега, ма не бъде да спреш, бе, там на колата има обърната кола, бе. Е, какво да правя? Спри, бе, какво ще прави, бе, тие хора са на горско лето. Слезнахме ни, аз слезнах и шофьора, слезнахме, а те вътре има на горско летата, вратите затворени. Извадихме, издърпахме това вратите, отворихме, извадихме ги, аре сега да обърнем. Тя лека, една лека, малка количка, има ли нещо чупено? И вика, сега ще видим. Викам, че видиш ти, ако беше чупено, ще да го чувстваш. Накачиха се, айде викам, карай сега. Колите си минават, е така и они лежат обърнати на това, така и тук, ама никой не спре. И аз постоях, поговорих с теми по едно време, казали са на катаджите, пристига на катаджик и той същите въпроси. Аз повикам, какво стана? Имаш ли нещо, добре ли си? Добре ли се, рано нещо? И той също, какво стана, бе? Абе, не знам какво стана, бе, гума ни спокаш, не знам какво стана. Завъртях се, вики се обърнах канавка. Стават такива работи. Господ да ни пази. Стана на 10-15 метра пред мене. Можеше да ме удари мене и да ме фърли в канавката и мен. Затова молете се. Молете се, като седнете на волана. Господи, ти пред мене, аз по тебе, преди ангелите си да ме пазят. Молете се, Господ да ни пази. Един брат ми се обади, аз му разказах, вика, добре, оние, които са кръстени в Святия Дух, да се молят на език. Това е тайна, защото дяволът може да прави планове, аз той ме накара да се замисля. Изпревари ме, като тръгнах от тук на един, преди един световар, един избута ме и ми изпревари, за да мине пръв, нали, да мине на... И той като мина световара, света червено. Долу на летището, същия номер, изпреварим един да мине напред, той мина за праши и аз да остана още малко. И си мисля дали плата ми е правил от дявола и ме е забавил така, че да нагласи нещата, това да ме удари. Ама като се помолим на Господ, Господ така ще направи, че няма да ни удари. Амин. Той ще ни го пази. Неговите ръце сме.
Господ да ни пази. И така продължаваме за какво е това, което осквернява човека. Зли помисли. И сега всеки за себе си да си отговори. Мислите ли зло за руснаците? Мислите ли зло за украинците? Ако мислите зло, осквернявате се. Осквернявате се. Молете се за руснаците и украинците. Записал съм го 25 април 1981 година. Молете се за украинците и руснаците. Още тогава дявола е правил план да ги изкара едни и други да се избият, защото те са братя. Същата работа е сега да ни изкарат македонците и ние да се избием. Колко са македонци, кой може да каже, че е македонци? Че е наследник на Александър Македонски. А там в Македония също са били прабългари. На долното соло са били прабългари. Тук са били траки. Тия траки не са държали само София и не са държали само Перперикон, а са държали целия Балкански полуостров, са били траки. И защо да се мразим едни и други? Защо? Кой има интерес да ни настроим едни срещу други? Едни срещу други. Когато разоръжаваха България, нашето правителство даде танковете на Македония. Подари танковете на Македония. И брат Златан обновиха, бе, ти имат ли акъл, бе, утре тия танкове могат да стрелят срещу българите. Абе, подарете им комбани и трактори, бе, що им подарявате танкове? Обаче това е политиката. Господ да има на помощ на нашите политици. Зли помисли. Бягайте от злите помисли. За съседа, за кумшинката, за този, за оня, за блудника, за прелюбодейца, за крадеца, за този в затвора. Бягайте. Бягайте, нали, от такива помисли. Ето, аз бях в затвора там. Евангелизация. Жални за тия хора. Убийци. Един е убил жена си, друг е убил един старец. Убийци, ама жалми, те плачат пред нас. Не знаем какво стана, не знам как стана. Ами такъв демон ги е хвала. Убийство, ето това осквернява човека. Блудство, прелюбодейство, това осквернява човека. Извинявайте, че го казвам, но трябва да ви кажа, че не малко сестри си изповядаха пред мен, че са ходили в чужбина за да блудстват. Ходили се да проституират. И сега са болни. Болни са. Операции на гениталите. Ами за това ли отидохте там? Да печелите пари по този начин. Да. Това ви осквернява. Това ви осквернява. Нали няма да казвам имена, защото ще се върне злото на главата. Нали, те изповядват хората, ние се молим за тях, Господ да ги спаси, да ги изцери, но те са отишли там за това. Една от тия сестри си премина, замина. Затова отишла в Италия, за да печели по този начин. Разболе се от рак и си отиде. Господ, вярвам, че повярва, вярвам, че е спасена. Господ прощава. Знаете за тази жена, която беше хваната в самото дело на прелюбодеяние, че Господ не я осъди, но какво и заповяда? И не съгрешавай вече. Това иска Господ. Спри. Не съгрешавай вече. Ние разгледахме миналия път греха на Ирод. Той се оженил за жената на брат си. Това нещо е описано в книгата Левит и в Второзаконие 27 глава, че вкарва, който извърши този грех, вкарва под проклятие. И целият народ да каже амин, когато нали, свещеник казва проклет да бъде, който легне с жената на брат си. Или обратно, с балдъзата си. И народът да каже амин. И вие знаете, че заради този грех Иродиада покаяли се. Не. Намрази го.
Намрази го, защото тя заслужаваше смърт. Що излиза, то осквернява. И то отговори и рече. Апостолите му казаха, фарисеите се съблазниха от твоите думи, а той отговори. Всяко садиво, което мой отец не е насадил, ще бъде изкорено. Тие, които не са родени от Бога, ще бъдат изкоренени. Затова ние говориме, че е важно новорождението, раждане от плода и дух, да се родиме от Божия дух. Още ли не разбира се, че всичко, що влиза в устата, минава в корема и излиза навън. А това, що излиза от устата, иде от сърцето. Зли помисли, убийства, прелюбодеяния, блудства, кражби и кражбите осквърняват човека. Лъже свидетелства, хули. Аз съм свидетел на такива, вие знаете, за някои хора, че пострадаха поради това, че лъже свидетелстваха против мене и те си отидаха. Един от тях е Симеонка. Тя отива при Виктор Вирчев, той дава думата, 50-та църква, пред цялата църква казва Петър Велев и Димчо ми вземаха нотариалния акт на апартамента. И Виктор ми вика, аз отивам в Пачо Кирош, абе върни нотариалния акт, вика на семия, вика в нотариален акт, бе, никакъв нотариален акт не сме взимали, бе, Виктор Вирчев. Това е лъжа, това е лъжи свидетелство, кажи на тази жена да се покая. И вие знаете какво стана тази жена. Парализираха, докараха една количка. Нейният приятел на дъщеря й вика да я докараме ли там на Точна гара. Не я докарвай на Точна гара, закара я на Бачо Киро. И тя да стане и да каже, излъгах на клевети Димчо и Петър Велев, че са ми взимали натуралния акт. И Бог ще ни цели. Обаче те не я закараха. Не се покая. Лъже свидетелство. Кво е станало с тази? Не може. Бог си пази слово. Можете да се обзаложите, че лъже свидетел няма да остане ненаказан. Няма да остане ненаказан. Разказвал съм ви този пример, ще ви го разкажа и сега, за ония, които са го слушали, малко търпение ги моля. Чичо Никола, Санди от Долно Камарци, майка му е болна, някакъв голям празник е в Православната църква, тя дава 5 свещи на Никола и му казва, иди на църква, запали по една свещ за здраве за мене, за баща ти и за двамата ти брати и за тебе. Той има двама братя, Георги и Ценко. Никола излиза от къщата и мъжка свещите под керамидата на довара. Крива ги там. И оттам, вместо църквата, отива в кръчмата. И когато влиза в кръчмата, двама мъже се бият. Моя чичо е бил така едър мъж, отива да ги разтърве, паща ги двамата да ги разтърве, но един от тях му забива ножа в коремното му, в областта на черния дроб, може би. И Чичо ми пада, а в това време влиза Никола Санди. И убиеца казва, ето той уби Никола Велев, т.е. Димитър Велев. Пред съда се явяват 16 свидетели, които са били в кръчмата. Убиеца ги е подкупил, разбира се. И тия 16 свидетели казват, че Никола Санди не е убил Димитър Велев. Осъждат го на 15 години затвор. Но какво се случва? Какво се случва? Докато Никола е в затвора, първата година умира убиеца. На втората година убива първия лъжесвидетел. На третата втория лъжесвидетел. Като по ноти се изпълнява точно. Той слиза от затвора след 15 години. Един лъжесвидетел е жив. Никола Сандин отива при него и го казва, нали знаеш, аз не съм убил Димитър Цветанов Велев. Ти го уби! И той убира. Един ден
На улицата ме среща Никола Сандин, беше под пенал малко и ме прегърна и почна да плаче и вика: не съм убил Чичото и не съм го докоснал. Знам, знам Чичо Никола, знам, че не си го убил. Баща ми ви е разказвал историята. Знам, че не си го убил. Лъже свидетел, осквернява сърцето си, осквернява себе си, когато застане и лъже, и лъже свидетел. Лъже свидетел. Тия сестри, които са свидетелството и за мен, че аз съм болшевишки агент, комунистическо куче, не знам какъв. Между другото, някои сестри ми казаха, че в тия женски събрания съм се казал и по моя адрес са говорили, че аз съм голем женкар. Вие за такъв ли ми считате ме? Петър Велев, ходи с една сестра, ходи, вика я зарежи и после хваща друга. Лъжи ли лъжи? И после хваща друга ми. И аз се банавих за главата. Водени от Светия Дух. Хоря. Това жени от водени. Тия хора са водени от Святия Дух и всички до един там говорят на чужди език. Ти лъжи. Говорят, аз ти отвърнам език и аз говоря. Но, замислете се ме, какво говорите? Къде говорите? Къде сте тръгнали? И защо сте тръгнали? Между другото, мъжа на една от жените беше руснак или украинец. Аз не знам. Косио Бранков. Той, баща му, родителите му са или украинци, или руснаци. И аз казвам да се молим и за руснаците, и за украинците. Той е болшевишки агент. Затова внимавайте с заключенията. Нали, може да ви се чуете нещо и айде, той е немски агент, оня не знам какъв агент. Това са лъжи свидетели. Мога да кажа за майор Никола, че също е лъжи свидетел. Той ме обвини мен и каза, ти си англо-американски шпион. Това е лъжа, това е лъжи свидетел. Никога не съм бил нито английски, нито американски шпиони. И аз му казвам, ма чакай, аз не познавам нито един англичанин, нито един американ. А, ще ти запознаем с някой американ. Ще ти запознаем. Ви ще ви запознаете, ама пред Божия съд, какво става? Какво става там? Нали? Кой ти каза на тебе, че Петър Велев е английски шпион? Лъже свидетелите оскверняват сърцата си. Хулите, той е ли какъв си, той е такъв, он е инакъв. Оскверняваме сърцата си, когато хулиме другите. Не може да ги хулим. Не може да ги съдиме и да ги обвиняваме. Ако имаме откровения, че някой е предател, че някой е такъв, е ли отиваш и му казваш. Имам нещо да ти кажа. Дали ще излезе, ако излезе тая книга, ще чуете там и за Чанчуков, и за Ангел Динов, и за другите, при които аз съм бил пращан. И те за това са най-жени, толкова срещу мене. И ни му кажи, давам му срок един месец да се покая. Кажи му, знам къде отиваш. Знам къде отиваш. Той ще ти каже, не може да знаеш. Това е невъзможно. И за Бога ли е невъзможно? За Бога е възможно, но не и за теб. Отиваш там и там, за да предадеш братата и сестрите от Баптистката църква. Вярно е. Пребледне и черви се, вярно е. Спри, защото Господ ти дава срок един месец. След един месец си мъртъв, ако ти продължиш. Срещаме в трамвая. Абе, нека ми пише писма, ей, предател, спирай да предаваш хората, защото ще явно някакви други си имали откровение. Викам, аз не, нали ти казах в очите, казах ли ти в очите, казах ли, ама аз спрях. Ако си спрял, викам, нема да имаш проблем. Но, ако мене можеш да излъжеш, него не можеш. Него не можеш да излъжеш. Не, спрял съм. Точно след един месец този човек почина. Спрял ли е? Не е спрял. Той отишъл и ме казал, абе, то Петър Велев има връзка чуждо разузнаване и той знае информаторите.
Не бой се, нема. Нема бе глупости, чак ще умреш. Точно един месец. Иди при Мария. Клисарка. В Света неделя. Занимава се с магиосничество. Кажи, престани да се занимава с магиосничество, защото Бог ти дава един месец срок да се покаеш. Дава ти един месец срок да се покаеш. Глупости! Срещава се с трами. Твоя брат говори глупости, аз съм била магиосница, аз съм се занимава с магиосничество. Точно след една, точно след един месец Мария почина. Точно след един месец. Имаше една перцида на Бачо Киров. Туркина ли е? Ромка ли е? Циганка ли е? Иди кажи на перцида, спри да се занимава с магиосничество, дам ти срок един месец. Ако не спреш, ще умреш. Тя нищо не каза. След това ме срещна на халите и ви. А, говориш глупости ви. Какви глупости говориш, бе? Какви магиосничество? Аз не се занимавам. Викам, нямаш проблем. Ако не се занимавам, нямаш проблем. Точно един месец перси да си отиде. Перси да си замина. Тук не пише за магиосничеството, че осквернява човека, но то се подразбира. То се подразбира, че си отиват един след друг. Хули. Не може да хулиме, защото се похулиме Святия Дух. Ето тия хора, тия сестри казват, Петър Велев е мошеник, шарлатан, той си е измислил глупости да се молим и за Русия, да се молим и за Украина. Ние оправихме Българията, сега за... И сега вчера ми се обажда една сестра и казва, брат Петър, аз си спомням, беше 14-та година. 2014 ти указал да моля, молете се за руснаци и за украинци. И аз си помислих, абе това брат Петър, ти ги говори, сега ние оправяме България, сега се разправяме с руснаци и украинци. Какво се случва? Не верим. Ами помоли се бе сестро, помоли се бе братко. Господи, от Бога ли е това откровение? От дявола ли е това откровение? Па ако се помолиш за руснаците и за украинците, какво ще те заболи толкова? Ако се помолиш за сърбите и за турците, какво толкова ще те заболи? Какво ще стане, да не се моли? Пише, молете се за всички човеци. Молете се за всички човеци. Това верно, че това ето, нема страшно. Не, първо ти му трябва втора глава. Това осквернява човека. Хулите. Съжалявам, съжалявам нищо. Лошо ли са ми направили тия две сестри, водещите женските събрания на 50-тите църкви. Нищо лошо. Едната Мария там беше от нашите учтиво, внимателно, лоялно. Са ги настроили и са ми казали, че говорите така, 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 това е такъв, това е болшевишкия агент. И така Исус завърши с думите. Това е, което осквернява човека. А яденето с неумити ръце не осквернява човека. Като излезе от там, Исус замина за страните Тирска и Сидонска. Това са езически страни. И там една хананейка викаше след него. Сине Давидов, смили се, дъщеря ми зле се мъчи от бяс. Не знаеме каква е била. Може би епилепсия, може би е тръжкал този бяс. Но той не й отговори нито дума. Той не бързаше да й отговаря. Защо? Не знам. Може да бъде изпитана вярата. И учениците му се приближиха до него, молиха го и казваха, отпрати, а защо вика подирени? Защото? А той отговори рече, аз съм пратен само при загубените овци от дома Израиля. Но тя се приближи, кланяше му се и думаше, Господи, помогни ми. А той отговори рече, не е добре да се вземе хлябът от чадата и да се хвърли на псетата.
Тя каза, да, Господи, лицетата едат от трафите, що падат от трапезата на господарите. Тогава Исус и отговори, о, жено, голяма е твоята вяра. Нека ти бъде според желанието ти. И в полица дъщеря й поздравя. Има много обладани, натоварени, хора болни, психично болни. Ето какво е условието за изцеление. Голяма вяра. Голяма вяра. Голяма е вярата ти и ти си. Но има и нещо друго. Нали забелязвате в думите? Да, Господи. Той, нали, той, не знам дали знаете, но евреите са наричали околните народи Тир, Сидон, самаряните, псета. Наричали са ги псета и затова Исус използва това изречение. Не е редно да се вземе храната, хляба от децата и да се даде на псетата. А тя обидили се от това. Наскърбили се. Сега, да, да, Господи. Но и псетата ядат от трохите, които падат от трапезата на господарите. Какво е това? Смири се! Ето едно условие. Смирете се пред Бога, за да ви въздигне. Не дейте парадира пред Бога. Смирете се. Заслужавам и по-големо наказание. Заслужавам, Господи. И тогава какво стана? Голяма е твоята вяра. И изповедта е правилна. Смирява се и получава Божията милост. И по-натам евангелиста ни описва историята с накарването на 4000 души. Отново с малко рибки и 7 хляба и дигнаха 12 кошници, което е също едно чудо, което не може да се обясни по-човешки. Но може да се обясни, като вярваме, че Исус е Божия Син и чрез Него всичко стана. Чрез Него е създадено житото, чрез Него е създаден хляба. За Него всичко е възможно. Освен това, ние вярваме, че освен този видим свят, съществува и невидим свят. И в този невидим свят е една рота ангели. Едни произвеждат житото, други го мелят, други го месят, трети го пекат и четвърти го дават на Исус да го, раздаде. Ангелите, така аз си представям, че това става в духовния свят. Ние не знаем какво става там в духовния свят, защото една дума на Бога и ще се изпълни. Да бъде светлина и беше светлина, да бъде това и това е това. Да бъде такова растение и то се ражда и се създава. А учениците пак, отде да вземе толкова хляб? А вече имаха един такъв опит с 5 хляба и 2 риби. И като взе 7 хляба и рибите, възблагодари, разчупи и даде на учениците. А учениците на народа ядоха всички и се наситиха и дигнаха останалите къщи 7 пълни кошници. А они, които бяха ядоха, бяха 4000 души, освен жените и децата. Аз съм ви казвал, че тия два случая го казах на пастир Русев. Другите чудеса разбирам, той е Бог. Него има сила, заповяда на болестния дух да изчезне, човек оздравява. Но откъде се взима толкова хляб? Материал. Откъде се взима толкова хляб? Иерусалим казва, много хора читат, че Исус е един немощен мъченик, един обикновен човек, един обикновен учител.
А всички тия чудеса, описани в Библията, са легенди. Но Той е Бог. Затова е Бог, защото може да върши чудеса. Дяволът каза на Исус, ако си гладен, направи тия камъни на хлябове. Можеше ли да ги направи? Можеше. Можеше, ама той не изпълнява заповедите на дявола. Аз ще ги направи, когато му дойде времето. Когато му дойде времето, ще ги направи. Защото е Син Божий, защото е Бог. А за Бога няма нищо невъзможно. Нищо невъзможно. И тук за сестра Розалия ние се молим за Кристина. И нейната дъщеря се мъчи. Зал дух я мъчи, измъчва я, тормози я. Иска се смирение и вяра. Непоколебима вяра, че Бог иска. Иска и може да освободи Кристина. Кристина да бъде свободна. Кристина да бъде напълно свободна. Да се радва на свобода. Има и други хора, които имат такива проблеми. Ще се молим и за тях. Господ да ги развърже, да ги освободи и да ги изцери. Имате ли въпроси към четвърното слово? Има много хобита, а времето сякаш никога не стига. Страх ме е, че животът си тече, а аз и половината от това, което искам да постигна, не съм свършила. Вечно се боря с времето. Една жена, на която винаги не им стига времето. За съжаление на много християни също не им стига времето и те казват: абе, моли се бе, сестро, моли се бе, бе, нямам време. Моли се бе, брате бе, абе, нямам време. Да. 12, 13, 14. Тогава се приближиха учениците му и му рекоха: знаеш ли, че фарисеите се съблазниха, като чуха тия думи, чуха тая дума? А той в отговор им рече: всяко растение, там е при тебе садимо, който моят небесен отец не е насъдил, ще се изкорени. Оставете ги, те са слепи водачи, а слепец, слепеца като води, двамата ще падат в ямата. Аз се чудих, кога е това съдиво, брат Петре, ти спомена нещо за навъоръжението, не отрича, може и навъоръжението, обаче тук като го чета, дословно, буквално, само го така разбирам, аз не налагам своето мнение, се отнася за фарисеите, които са водачите фарисеи, ако те ще бъдат изкоренени. А защо? Защото са закоравени. Защото ушите им са затегнали и ели после що си, не знам. Но те ще, аз мисля, че за тях се отнася. И сега, само 2-3 минути. Да, не в интернет общувам с много християни. Това казваме мое мнение. В Ютуба са проповедниците и проповедите. Там общението е труд. Обаче във Фейсбука е цялата Христова църква с всичките и бръчки, недостатъци и това. Затова прати него тук. Той ще ме чуе, че говоря за него, той не обича Фейсбук. И обаче там ми е много трудно да общувам, но като видя, но там са и всички нужди. Всички тия нужди, моля, помогнете. И там, като видя такава нужда, пращам това бързата помощ с отричането и отричането. И те пишат там, конкретно казвам това, последно и свършвам. Каква е тази икона? Пишат ми на нея, защото аз имам за знак и иконата на Господ Исус Христос. Абе, ти пишеш по словото, ама защо е тази икона? Махай я! Викам, вижте, не правете иконоборци в древността, почитай малко историята на християнството. Не почвам от Азуза Христа, а Азуза Стрит, нали, с 50, изливането на 50-ния дъжд в Америка. Това е било. Те са християни, колкото е го издал. Обаче, това Свети Дух се излива и векове преди това. Иконата е образ. Четете Колосяна, първа глава, 15 стих, е образ на това. И по този начин иконоборците също ще бъдат изкорени. Това е ерес, това е ерес. Ако православната и като църква бяха, не бяха съдило от Бога, ще бъдат изкорени. Я виж колко хиляди години също да знаете. Свършвам. Брат Димчо, да. Помниш ти, в Димитровград не бехме, когато им даваме там
мирни договори и таа Мария каза, а, иконот, па, иконот. Обаче една жена стана, извади од чантата си мирни договори, ето е иконата, ето е века. Кој е на иконата? Исус. Таа жена е била и церена од рак. Зебала е мирни договор, одричала се е по мирни договор и Господ е исцерил од рак. И таа Мария млакна. Те са ги накарали да се изфрлат иконите другите и се ги закопали в градина. А се закопали иконите в градина. А тая жена, виж, и тогава дойде тази Лили беше болна от рак на белия дроб, изплака жената, повирния договор, отрекохме се по тая книжка, повирния договор, нали, аз се вода, тя се отрича, отрича, отрича и като отидахме после, майка ѝ ни прегръща, целува, отишли на проверка, лекарите не верват, рака го нема в белия дроб. Отидат в друга клиника и там го нема. Четири или пет пъти са ѝ правили скенер на белия дроб и не искат да повярват, че рака е изчезнал. Тая брошурка с иконата на Исус Христос. Абе, коя икона е там, бе? Абе, кой е това, дето се моли в Гециманската градина, бе? Защо се страхувате от него? Защо се страхувате? Аз разбирам, като се женаха Краси и Елена, венчаха се в Свети Илия, в Княжево. Той доха, ние се радваме, да ви честито, брат Краси, венчали сте се, радваме се, че сте се венчали. И той вика, ядосан. Е, да, венчахме се, венчахме се. Ама попа ме накара да целувам кръста, вика. Ма викам, кой е на кръста, бе, Краси? Е, как, кой е на кръста, бе? Ма кой е там на кръста, бе? Кой е на кръста? Кой беше на кръста? Е, Исус да е, ама не тоя кръст. Ама викам, Краси, ако беше те накарал свещеника да целунеш петолъчка, съгласен съм. Ама той те кара кръст да целунеш, бе, човек. За съжаление, това семейство не процъфтя. Разведоха се. Разбирате ли? Целунал кръста, целунал Библията. Отиваме на екскурзия в Априлския манастир и имаше хора, които от 50-ната църква, които за първ път влизат в православна църква. И там свещено служител отвори Библията, чете от Евангелията, те слушат, а, ма и тука се чете Евангелието, бе, вие какво мислите, бе, тука да не се чете Капитала на Маркс Енгел. Чете се Евангелието. И после сложиха Библията там на масичката и първо свещеника целуна Библията и започнах хората да минават и да целуват Библията. И дойдоха при мене брат Панайот, другите, сестра Пенка, брат Петър, ма ти ще целунеш ти Библията. Ще я целуна, бе, това е Библията, бе, и чувате ли се вие какво правите? Ма как може да го допускате в сърцата си, че Библията е идол? Библията може ли да е идол? Целувам аз Библията, наредих и те по мене, целунаха Библията и викаме, какво стана сега? Какво стана? Идолопоклонници ли станахте, като целунахте Библията? Това е Божието Слово. Не сте ли гледали във филма Исус, че Той целуна свитъка? Той го целуна и го издигна пред Бога. Така постъпват равините, целунат Библията и говорят свещените, целуват Библията. Какво означава да целуваш Библията? Това означава да се смириш, да застанеш в страхопочитание, не да се перчиш. Петър каза така, еди кой си Исус каза така. А да се смириш и да застанеш в страхопочитание. Тази ми пита, писала ми, ама аз тръгвах вече, Мариана, незрящата, как може да чувстваш Бог в себе си? Може ли да чувстваш Бог в себе си? И викам, аз си писах да. Ама как да направя, че да го чувствам в себе си? Еми ще направиш, като почнеш да се молиш и като верваш на това слово, че го говори Бог. И ти все едно говориш с Бога.
Обаче, за да говориш с Бога, трябва да малко, нали, не и обясних, но сега тук го казвам да ме чуете, а сигурно ни слуша. Като застанеш на молитва, не бързай да изговаряш много приказки. Застани, мълчи. Застани, мълчи. Както е писано в синагогата. Спомни си пред кого стоиш. Спомни си пред кого си застанал. Пред кого се молиш, на кого се молиш. На Твореца на Вселената. Как трябва да се молиш? Как трябва да се молиш? Нема нужда от много приказки и дълги молитви. Можеш да кажеш две думи и Господ да те чуе и да те изцери. И да те изцери. Добре, има ли други въпроси по отчетеното, прочетеното слово? Тук има бележки, сега ще ги прочета, ако нема. Брат Христо има също един списък. И тия, които ги нема в бележките, и за тях ще се молиме. И Гердин ни е пратил един списък. Да. Не списък, а една бележка. Подкрепете ме в молитва да спре миризмата в апартамента и да не ми създават проблеми над мен, където живее я. Брат Гердин. Идва една моя съседка, аз се прибирам от село. Тече ми сигурно от твоя апартамент. Сестро, цяла седмица съм на село. Нема как да ти тече от моя апартамент. Ела, виж, сухо е. Миналата седмица. И с нощи се прибирам и на вратата. Викам, пак ли тече? И тя вика, тече пак, ама не от, не от тебе, вика. Не от твоя апартамент. Не от тебе. За Александър и Анна, успешно вземане на изпитите и в работата и за нов дом. За Дин, Илиан и Елена, за Мартин и семейства Митеви и Спасова, Попови, Илко, Лиляна, Игор, за покаяни Мария, пълно изцеление и укрепване във вярата. Амин. А не забрава, на вратата ме спре тази майка, това детеце Анастасия, нейния съпруг е украинец, Миколай се казва, когато тя беше бременна, дойдоха на Болина Ливада, беше бременна. Лекарите бяха казали, детето ще се роди с аномалии да се махне. Обаче бащата е казал, никакво махане, няма да пипате детето. Да се роди с каквито и аномалии да са, ние ще си гледаме детето. Детето се роди напълно здраво. Сега е големска, така беше в колата и влезнаха с колата тук да се помолим и помолихме се. Затова детеце настинало е, има проблеми, като че ли има нещо върху него. Бабата беше също болна, молихме се за нея, тя влезна тук преди малко, нали? Молихме се, Господ е и церили нея. Господ ги обича, но има някаква наследствена обременност, това дете го гони нещо, се е болно. Едно, една болест го остави, друга. Или път това дете, може би, Бог има някакъв план и дявола го преследва. Между другото, трябва да ви кажа, че аз съм бил такъв. Една болест ме хване, остави и друга ме хваща. Една болест и са ми викали жълтото, жълтото. Аз съм бил жълт като восък, жълтото. Ама лека по лека заякнах и не се давах после на никой там в гимназията. Имаше един борец, бореше се там в юношеския отбор, националния отбор. Беше яко момче такова. И аз му забелезах, че прави един и същи номера. Пан ще здрасти. Пан е некои, здрасти, завърти се с гръб и го метне на зима. Добре, ама фана ми намеря ръката, опита се да ме завърти, ама аз му сложих главата тук под мишницата. И като го натиснах врата и то почна да рита, и аз го обърнах и го ударих на чиновете и то, о, бе, човек, бе, съвши ми хокали.
Ама викам, ти колко деца търколи тук по... Къде си тръгнал? И от тогава ме оставиха на мира. Видеха, че жълтичкия не трябва да се закачи с него. Така че и Анастасия, Бог да я пази, да я благослови. Ето тя е половин украинка, да се молим и за това момиченце. Българка, половин българка, половин украинка. Ами това бе, ние сме това. Кой може да каже от нас тук, че е чист българин, че е от тия прабългари, там от Волга е дошъл там. Е, Илия Миланов каза, че бил такъв, защото краката му били малко като така, като на ездач. Нали, че бил от прабългарите, ама никой не може да каже, тук са минавали. Римляни, гърци, турци, германци, какви ли не, не знаеме кой какъв е. Но в момента ние сме българи, но да има и китайци тук, те са наши брати и сестри. Ние ще се молим и за тях. Божия план за Израел и България. Продължаваме. Моля ви се във вашите лични молитви, се молете Господ да опази България. Вие чувате политиците какво казват. Президента не знае какво говори. Той не знам, че ядоса Путин тук ще ни прати ракети. Нема да ни прати ракети, не бойте се. Господ няма да му позволи. Амин. Господ се опази България. Ако има... Не се бойте. Тук няма да прави чипове. Ако се молиме, ще ни опази, ама ако се отречеме от Господа и той ще ни остави. Милост Господи, изцели ме. Имам здравословни, духовни проблеми. Амин. Благодаря, Мариана. Сестра Мариана, Бог да те благослови с тия духовни проблеми, да ни чезна. Подкрепете ме в молитва за гръбначния стълб. Болки в гръбначния стълб. Ей, помним такова, четете, аз не съм такъв. Как си казват тия дето, четвърта. Благодаря на Бога, те и чели кучката на рамото ми, Мариана. Бог да те благослови, Мариана. Кучката е чезнала. Благодаря на Бога. С цироза не на черния дроб. Има резултати, които... Благодаря, че съпругът ми, Станимир, повярва. Нека Бог да му помогне да израства в благодата. Амин, Мариана. Сигурно сме се молили за Станимир да повярва и той е повярвал. Петре, да го прочете. Благодаря на Бога, че Йоанна с цироза на черния дроб има резултати, които очудиха докторите. Майка и Юлия. Да. Майка и Юлия. Благодарим. Да. Добре. Това... Благодаря на Бога, че очите ми, нещо му спори очите, стъклата, очилата се пръснаха. А, благодаря на Бога, че е опазил очите, че опази очите ми, запази очите ми. Стъклата на очилата се пръснаха без видима причина. Весел. Без видима причина стъклата на очилата се пръснали и тя останала жива и здрава. Добре. Брат Христо, имаш думата да прочетеш. Уважаеми брати и сестри, чувствам се изобличен, като брат Петър спомена, че преди години, като бехме на Булинграда, ми се даде едно откровение, че понеже българите ние сме спасили, помогнали сме на евреите в България, Господ показа милост към някои наши грехове и не ни наказва. И тогава ми се даде откровение, че тоя кредит, смисъл, тоя, което тия пари, които са имали в духовен смисъл, вече е изчерпан. Ако това не е от Бога и лъжлив дух ме е лъгал, аз се отричам от него. И всичко това, което не е от Бога, на нека, ако се даде откровение, да дойде да ми го каже, аз приемам изобличение. Господ да ми помогне вече да различавам духовете, не само аз, всички ни, защото ето,
Не говоря нищо против тия жени християнки, които правят женски събрания. Не съм против женски събрания. Там се четат слово, молят се. Обаче, какъв е този свет дух, който не приема откровение от Бога? Да им даде Господ дух на разпознаване на духовете и да сложат завратките, да се покаят и да бъдат истински духовни християнки. Не ги оправдавам, не ги съда, само казвам. Изповедах, какво изповедах, продължавам сега. Молитви за сестра Лиляна, операция на ръката, подобрява се Господ да й помогне, на сестра Павлина също възрастна, сестра от София, която е над 77 години. Тези сестри ги държи в молитви за здраве, сили, защита и спасение на домовете, защото те са молитвеници за домовете си. Брат Веско ми писа, моли Господа, баща му да не му слагат катетер, да не го оперират там, да не го повредят. Да. И не само от простатата. И всичко Господ да покаже милост към него, за се баща и майка, за здраве, сили и спасение. За милост към брат Петър Чакъров, ти спомена, той страда. За сестра Христина на брат Георги, майка му. Милост. Господ, молим Господ да направи чудо с тази сестра. Да я вдигне на крака. Сестра Круша не съм се обаждал, ако има някакви проблеми, Господ да й помогне. Сестра Петка, скоро не сме се чували. Също не да помогне за здраве, сили, защита, спасение на всички тия домове. За Кюстандил, за брат Здравко и особено за сестра Фиданка, за помощ, спасение и изцеление. За брат Александър, не го виждам. Аз му писах, че от 4 половина той няма влак. Той пътува от Горна Оряховица. За здраве и защита на дома. Свещеник Димитре, скоро не са си писали с него. За защита, за здраве, не само за очите, защита и служението и думът му. Той е човекът се отчаял, че ще им взема църквата. Обаче, докато той казва, вика, ще служа и това е. Сестра Иванка е тук, тя си представя, вече няма да представям. Е този мъж Лешо от Португалия за пълно освобождение, защита, като той е също така някакви духове, тук почне да осъжда други служители. Той е бил към протестантската, отисъл в православната, после протестанци се молили за него, сега е православната. Там вижда, че пастир Правен Петров, крака растат пред камерата, там това не може да отрече. Господ го използва, не казвам. И той каза, не гледайте мене. Господ го прави това нещо. И той малко похули, така я слагам, внимавай, Лёша. Той вика, съгласен съм. Приема го, вика, че и той е Божий служител. Не, нищо, че не е православен. Сестра Галя Шевченко, ти майстера, говори за нея. За брат Петко не съм се чувал, не съм говорил с него. За брат Мирослав, моля ли за тия братя и за домовете им, Господ да покаже милост. Амин. Сестра Елена от Пловдив, не сме скоро говорили. Тя рака се върна, обаче не ми пише нищо. Господ да покаже милост. Молим Господ Исус Христос по милост, не че заслужаваме, за подходящи природно-климатични условия да има хляб, зеленчуци и плодове за сиромаси, това и за нас ще има. Молим Господ да вразумява управниците ни, да обърне сърцата на управниците в страх Господен и милост към сиромасите, да говорят истината и да вършат правда и тогава Бог ще ги защити. Амин. А и нас ще бъде добре. А ако не пазара ще бъде добре, когато изпълняваме първото му тъй в 2:1-5, пише, ще имаме мирен и спокоен живот, ако се молим за всички човеци и за царе, които са на власт. Се молим Господ да ги вразумява. Амин. За сестра Хилда, тя е доволна, сестра Здравко от Божурище, имаше проблеми с кръста, не знам, не ми се обожала, да й помогне. И моите проблеми, Господ ги знае. Слава на Бога. И тук е един списък, нужди на Божия народ. Сестра Кристина, освобождаване и изцеление. И на сестра Розалия Майки. Мариан от Велико Търново, парализиран. Стефана, биполярно разстройство. Кънчо, майка му и брат му. Ана от Паркинсон. Тодор главоболи на трапчеви мисли, Кирил, Елена, Владимир и Кирил, Петър, Ковярото и Окото, сестра Мери, Димитър и Иван, синовете, сестра Таня и синовете и Стоян и Даниел, Василена за защита,
Надежда и Виктор за детенце, Валерия и Церери освобождение, Наско, Деси и Михаил в Германия, брат Ради и майка му Иванка в Гърция, но вече са в България. Тя са при нас. Таню, брат на Ради. Валери, дом и чедата му в Германия. Жена му Юра, тримата им синове, снаха и внучито им. Цветан Лиляна и Цветана за съвършено изцеление. Брат Методи и дъщерите му, двете му дъщери в САЩ. Сестра Василка за изцеление. Бят Георги и семейството му в САЩ. Нина, Иван, Кирил, Хари и децата им за спасение и благословение. Брат Димитър, Станка и Кирил в САЩ. Димитър, дето казава брат. Сестра Мария Штурм и децата и внуци в Германия. Никола и Русица, синове, снахи и внуци в Чехия. Там имахме малко неразбиране с тях. Те ми пратиха ни книги, които да ги разпространявам. По една, нали, изпратиха и аз им писах, че не мога да разпространявам едната книга, в която се говори, че не трябва да децата да се кръщават. Аз съм твърдо убеден, че децата трябва да се кръщават. Първо, защото децата се лишават от благословение. Второ, защото има решение на КПСС, на решение на Централния комитет на КПСС и решение на Централния комитет на БКП да не се кръщават деца. Това е решение на комунизма, децата да не се кръщават и младежите да не се венчават. И трето, ако проповядваме, ние може да не се кръщавате децата, но ако проповядвате да не се кръщават деца, попадате под проклятие. Има два събора, Лаодикийския и Картагенския събор, в който е записано проклет оня, който проповядва да не се кръщават деца. Запомнете го това. Анатема на оня, който проповядва да не се кръщават деца. И това проклятие е паднало върху КПСС и върху БКП. То е паднало сега. Когато проповядват децата да не се кръщават. Защо бе хора? Защо да не се кръщават? Какво става при кръщането? Отричаш ли го от Сатана? Отричам го. Отрече ли се от Сатана? Отреко. Искаш ли да се съединиш с Христа? Искам. Съединяваш ли се? Какво е станало? Какво престъпление е станало? Не знам. Така че ние продължаваме да се молим за тях и за... Дойдоха и питат брат Петър и ти и кръстеници. Аз съм от 60 години съм във вярата, може и да не съм кръстен. Та те да ме кръстат, нали, в една бъчва, там един парел обикалят и кръщават, Бог да ги благослови, но питат, кръстен ли си кръстен? Къде е правдаване това православото? Не го правим, ние трябва да кръстим. Защо трябва да го кръстим? Освен това, има проклятие още нещо. Проклет на онзи, който проповядва кръщението да се повтара, да се повтори кръщение. И тук нашата православна църква се е вързала с жената на цар Борис. Тя е била католичка и понеже кръстена в католичка кръстена, тя е кръставали и православна. Не може да се повтара. Дали си кръстен в католическата, дали в православната, дали в евангелската, в чой ли си кръстен? В името на Отца и Сина и Светия Дух. Исус каза на апостоли, идете и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Светия Дух, като ги учите да пазят всичко, що съм ви говорил. И така, ние ще се молим за тия хора, Господ, дали, да им отвори ума да разберат, че нарушават Вселенски събори.
Молим те, Господи, за сестра ми Ана, 93-та година кара, днеска пак е ходила на църква, и за нейния внук Тодор и съпругата му Кери, за сестра Ванска и сродниците, за Наска от Ловен. Кого слушам, брат Петър ли слушам или вас слушам? За сестра Имела, продължава да говори. За сестра Петя, щитовидна слеза. За сестра Елия, щитовидна слеза. За сестра Роси Галева, щитовидна слеза. За сестра Гинка, Димитър и Божидар, внуките. За Велислав, 5 годишен. Има проблеми с говора. За Таню, братовчет на брат Ради в Гърция. За брат Павел от Ямбол, проблеми с нервите, за освобождение. Брат Илия, бащата на брат Веско, проблеми с простатата. Брат Христо, прочете, да се молиме. Сега лекарите искат да оперират. Да му слагат катетър ли, какво беше там, не знам. Господ да го защити, да го пази. Не можем да се бъркаме, те трябва да решават. Не можем да даваме съвет, оперирай се, не се оперирай. Това ние не разбираме от медицина, човека решава сам. Поред вярата, сестра Кичка от Хасково. Брат Павел и Теодора, имате ли някаква информация, брат Васко, за Павел? Същия си. Нали, той дойде и вика, сега отивам на операция. Имаше на гърба, как си казвам. Прешлените нещо. Прешналите ще го оперират и тогава Бог вика, ще му потърби с голема сила. Абе, Павле, не знам дали ще го потърби сега, ако можеш без операция да видиш, защото е опасно там, прешналите, гърбрат ще е стъм. И дай си Боже, за нещо да закачат там нервите. Но той решава. За Йосиф от Израел. Направихме отричане по мирния договор. Хилда е малко недоволна от това, че дали, той е очаквал пълно изцеление и сега прави опити да ходи с един крак, но не се е получило. Тя казва, не искам да говоря, но ние продължаваме да се молим и за Йосиф. Лявата ръка, левия крак и левото око от инсулт. Свидетели сме, брат Георги, тук ли е? Няма го. На тебе, Рушка, лявата страна. Добре, кара си колата.